Мнозина смятат, че сме наблюдавани и изучавани тайно от по-висши форми на живот, докато други смятат, че всичко това е човешка измислица. Аз не съм Слави и днес ще ви представя топ 5 доказателства за извънземно присъствие тук на Земята. Така че ударете по един лайк и да започваме! Номер 5. Последният египетски фараон. Както всички знаете, династиите на фараоните са управлявали Египетската империя в продължение на хилядолетия, превръщайки я в една от водещите световни сили по това време. За жалост, всичко е приключило 30 години преди Христа с Цезарион, който се счита за последният египетски фараон. Мнозина са смятали, че погромът на този модел управление се дължи на извънземна намеса, понеже Египетската империя е започнала да придобива огромна военна сила и явно се е превърнала в заплаха за извънземните. Точно за това, те решават, докато все още имат тази възможност да я заличат, отървавайки се от последният египетски фараон. Или поне всички така сме си мислили. През лятото на 2016 година в YouTube пространството се появява скандален видеоклип, в който млад мъж заявява пред всички, че именно той е египетски фараон, с което потвърждение тръшва всички историци и учени в земята. Вижте кратък отказ от скандалното видео. Аз съм на Египет фараона, ставам. Отначало скептици се съмняват, че мъжът от видеото е най-обикновен лъжец, тъй като е невъзможно 2000 години след последната династия на фараоните да се появи нов от нищото. По тази причина мъжът е подложен на детектор на лъжата. Задава му се директният въпрос: ти ли си фараона на Египет? На който мъжът отговаря с да, а резултатът смайва целия свят. Вашият отговор е... Учените все още са в недоумение как е възможно всичко това, но фактите вече са на лице. Вярва се, че именно извънземните са тези, които са отвлякли фараона преди хилядолетия и го връщат чак сега. Защо? Оставяме вие да прецените. Номер 4. Летяща чиния на падаща хора. Знам какво ще кажете. Има хиляди фалшиви записи на летящи чинии и няма да се заблудите от поредната такава, но не бързайте. Сигурен съм, че този път ще се заблудите, този не е един от тях. През пролетта на 2017 година в Малайзия, по време на разходка, старица се натъква на изпаднал на земята телефон. До тук нищо извънземно. Навежда се и го вдига, но за жалост не забелязва, че моделът е Samsung Galaxy Note 7, който има известни проблеми. Всички знаем какви. Щом старицата го доближава до очите си, за да види марката, той избухва, правейки много грозна картинка. Отново нищо извънземно, само почакайте. На мястото на смъртта веднага се появяват полицаи, които започват разследване, вярвайки, че става въпрос за умишлено убийство. Докато претърсва наоколо, един от следователите се натъква на, познайте, изпаднал на земята телефон. Спокойно, този път не е Note 7. На телефона открито видео, което се превръща в едно от най-ярките доказателства за съществуване на извънземни и летящи чинии до сега. Вижте сами. Леле, хора, вижте. Това е истинско НЛО. Не мога да повярвам, че го заснех, сега ще стане известен. Олеле! Идва насам! Идва! Няма спор, че видеото е напълно неподправено и всичко в него е истинско. Също няма спор, че извънземните са отвлякли собственика на телефона и вероятно повече няма да го върнат. Но най-странното остава, че в цялата работа абсолютно никой не може да каже кой е собственикът на телефона. След откриването на видеото, веднага е направена гласова експертиза и са разпитани хора от региона, но никой не успява да разпознае гласа от видеото. Предполага се, че след като е изчезнал, негови близки би трябвало да подадат сигнал, но сигнал също не е подаден. Как мислите, дали в небето над главите ни наистина броди нападател на летяща чиния или всичко е спекулация? Номер 3. Изтекал запис от разпит в ЦРУ.
А мнозина вярват, че Централното разузнавателно управление на САЩ има сведения и контакти с извънземни, които не са публично обявени с цел да се предотврати масова паника. Подобни твърдения се пораждат заради изключително мътната и неясна работа на ЦРУ, изпълнена с тайни. Бивши служители, работили там по над 20 години, твърдят, че до последно работата им е оставала напълно неясна за тях и не са разбирали нито какво се случва около тях, нито защо. С други думи, дори хора, прекарали десетилетия в управлението, са оставали без никаква вътрешна информация. Сами си правете изводите. Въпреки това, понякога изтичат звукови и видеозаписи от централата, не е ясно как, които със сигурност разобличават ЦРУ в осъществяване на скрит контакт с извънземни или по-точно контакт с човек, който е установил контакт с извънземни. Да, на 17 март 2015 година в интернет изтича няколко минутен запис на разпит на човек, за който от ЦРУ смятат, че по един или друг начин е осъществил контакт с извънземни. Вижте сами кратък отказ от видеото. Добре, готов съм. Какво се случи? Ами, ставам вчера през нощта до тоалетната, отивам там, светкам лампата и гледам пред мене Йода. Кой Йода? Е, Йода от Междузвездни войни. А, и после какво стана? Еми, покани ме на летящата мучения да ми прави експерименти. Чакай, какви покани, какви Междузвездни войни? Като ще си измисляш, си измисли като хората. Малко по-сериозно, трябва да пуснем някакъв запис за предобществото. Еми, за 20 лева толкова. Въпреки че от изтеклата част не се разбира много, става ясно, че човекът е установил контакт с извънземни и бива разпитван и почти измъчван за информация. Дали всичко това наистина е неподправено и автентично, оставям на вас да прецените. Номер 2. Теорията на Диокретен. В началото на 20 век, френски луд теоретик на име Молиер Диокретен публикува книга, в която са описани подробно теории, според които терминът извънземно описва същество, което не е едно с природата, символирайки, че то е извън земята. Сега внимавайте! Диокретен поставя и човешкия вид в графата извънземни, подробно описвайки как хората всъщност сме нашественици на собствената си планета. Минути, забележете, минути след публикуването си, книгата на Диокретен се прочува и за броени часове обхожда цяла Франция. Тук обаче идва и доказателството за извънземно действие. Точно ден след публикацията, теоретикът изчезва безследно, заедно с всички копия на книгата си. Да, правилно чухте. Всяко закупено копие на книгата изчезва безследно. А това дори не е най-странното. Много от хората, които вече са били прочели книгата, биват разпитвани за съдържанието им. Забележете, нито един от хилядите прочели книгата не си спомня заглавието й, пък камо ли какво се е пишало в нея. До днес това е може би най-мътното петно от световната история. Единственото, което се знае, е, че е съществувал теоретик на име Молиер Диокретен, който издава книга, в която разобличава извънземните и толкова. Там спира всичко. Как мислите? Дали цялата тази история е дело на извънземни, които са се изплашили, че някой ги е разобличил? И днес няма как да минем без антибонус. Тоест, няма да ви покажем номер едно. Напишете хаштаг антибонус долу в коментарите, за да си знаят хората. It's going down for it.